Всем добрый день, меня зовут Оля. Добър ден на всички! Казвам се Оля и участвам в програма за сурогатно майчинство в клиниката Биотекском в Киев. Защо се включих в програмата? Поради една причина – да си купя жилище за мен и моите деца. Семейството ми ме подкрепи в това решение и продължава да ме подкрепя. Много съм им благодарна за това. Някои от моите роднини първоначално бяха против, тъй като бременността влияе на здравето на жената и също така влияе на общественото мнение, тъй като всеки има свое собствено мнение. Но всеки печели пари по начина, по който може, и не виждам нищо лошо в това да помагам на бездетни двойки, бездетни семейства с този проблем, като едновременно помагам и на себе си. Познавам биологичните родители от деня на трансфера на ембриона. От 12-та седмица на бременността вече ги виждах във Viber, общуваме и те постоянно ми пожелават здраве и ме молят да се грижа за себе си и за бебето, което нося. Тоест, биологичните родители са добри хора и аз имам късмет в това отношение. Малко за програмата, дойдох на първия прием, направиха ми ултразвук, лекарят ме прегледа и взе различни тестове. Около седмица по-късно от клиниката ми се обадиха и казаха, че съм подходяща да стана сурогатна майка. Бях щастлива, нямаше никакви проблеми. Подготвих необходимите документи, подготвих се морално и физически и отидох в клиниката, където ми предписаха хормонални инжекции и витамини за подготовка на тялото ми за изкуствено зачеване. Подготвиха ме за трансфер на ембриона. Трансферът на ембриона премина безболезнено, без неприятни усещания. След седмица и половина-две от клиниката ми се обадиха и определиха дата за прием. В клиниката ми съобщиха, че съм бременна, резултатът беше положителен и аз бях много щастлива. В момента нося момиченце за двойка от Испания, вече познавам биологичните родители и съм им благодарна, защото благодарение на тях и на клиниката имам възможност да спечеля необходимите пари за моето семейство. Ако тази програма е успешна за мен, всичко върви добре и без усложнения, разбира се, бих искала да се включа отново. В клиниката всичко ми харесва, но разбира се, бих искала да увеличат плащанията. Скоро ще раждам и преди раждането започнах да се интересувам за родилните домове, с които клиниката си сътрудничи. Не мога да кажа нищо лошо за родилния дом, където ще раждам, персоналът е добър и чух, че тези, които вече са раждали тук, са останали доволни. Пожелавам на всички късмет и търпение. Спасибо, до свидания.